pas jure. Tu sais, Pete Guillaume, j'ai bu au 7 chipé là, tu vois, tu voulais le. C'est toi. Gustave. Non, je suis au cool. Yes, Mosey, c'est stop, nique 7 chipé là. Yes, Mosey, c'est stop, nique 7 chipé là. Chef, c'est 7 chipé là. Крылица рекла. Избуен е патър. Понова, че са не очи. Сте войно и поведър с пит ги омрежи. Не грея обой. Не съм пари, като да си. За ни гори, с че били. Пит ги омрежи е би побил усе че били. Стокър са обрусло си врабци дал попадали с топ. Близи зимска си краван смешал. Той е на световен ред. Хочи прозет. Можгане. Тут люди. Че се навате борили за чебеле,